повече от сънища. Историята на Халил. Въпреки че някои детайли са били променени с цел по-добра драматизация, автентичността на тази действителна история е внимателно проучена и събитията са представени така, както са се случили. Ключът е моментът на изненадата. Преобърнете го толкова бързо, че да няма време да реагира. Уверете се, че сте прерязали гърлото му от едната артерия до другата. Бъдете безмилостни и безстрашни. Ние живеехме в пустинята и се обучавахме с една цел. Да се върнем в Египет и да свалим правителството. Бяхме готови да посрещнем всякакви трудности заради Аллах. Не ни интересуваше нищо друго, освен призивът на исляма. Имахме само два избора. Да умрем и да отидем на небето, или да оцелеем, спечелвайки битката. Аз се усъвършенствах в точната стрелба и ме обучаваха за снайперист. А онзи, който се бие заради Аллах и бъде убит или спечели победа, ние ще го увенчаем с огромна награда. Твоят брат е в рая, Мустафа. Нека тази мисъл ти донесе утеха. И вече не наричайте мъртви убитите по пътя на Аллах. Не, живи са. Но вие не усещате това. Така казва Аллах. Мир на теб, емир. И на теб да бъде мир, Божията милост и благословение. Как е тренировката, братя? Добре върви, емир. Хвала на Бога. Седнете. Емирът ни посещаваше периодично, за да провери нашата готовност. Веднъж той ни прочете в един вестник от Кайро за група мисионери, които са били арестувани. Те били обвинени, че докато били в болница, се опитвали да отклонят от вярата номинални мюсюлмани, предлагайки им секс и пари. Смърт на неверниците! Аллах е велик! Аллах е велик! Смърт на неверниците! Смърт на неверниците! Успокойте се. Спокойно. Тишина! Това беше унизително за всички нас. Тъй като бяхме в месец Рамадан, чувствахме, че сме се провалили в желанието си да угодим на Бога. Всеки от нас беше разярен. За мен това беше просто още една причина да мразя християните. Чуйте ме внимателно. Бяхме се заклели да сложим край на християнския евангелизъм, каквото и да ни коства това. Емирът отмени военните сблъсъци и вместо тях обяви намерението си за логически сблъсък, в който трябваше да напишем книга, доказваща, че Библията е била променена и не може да й се има доверие. Библията е измислена. Кажете ми! И кой ще я напише тази книга? Какво има? Нима се страхуваш от една книга?
Майка ми казва, че християните изричат проклятия и правят магии чрез нея. И който я чете, може да бъде омагьосан. И носи проклятие. Аз няма да я чета. Не, не! Невъзможно е! Не си позволявай да спориш. Ако вярваш в Аллах и в последния ден, трябва да направиш това, което ти казвам. Не, емир! Намери някой друг! Не, не! Халил! Моля те, емир! Намери някой друг! Напълно съм убеден, че няма никой по-способен от теб. Изпълни тази мисия, Халил. Но... ти искаш да стана един от тях? Да мисля като тях? Как бих могъл? Накарай ме да убия всеки християнин в Египет. Но не искай от мен да прочета тази книга. Нито да я докосвам. Твоята ревност към Аллах е забележителна, но тя те е заслепила. Загубил си своята проницателност. Не можеш ли да осъзнаеш това? Знаеш ли колко почет и уважение ще придобиеш, ако изпълниш мисията, която ти поставям? Ти ще бъдеш първият, който ще изобличи лъжите на християните и евреите. Като възнаграждение ще получаваш по 500 паунда на месец. Аз самият ще ти ги нося. Разпуснахме лагера и се прибрахме вкъщи. Измина месец, без да свърша никаква работа. Ей, деца, какво става в сериала? Милата женица, синът ти тичаше по улицата и беше блъснат от кола. Шегуваш се. Седни, мамо, и гледай с нас. الحمد لله بس حبيت اقول لك اني اليوم صرت اخذت على الشيف تاعي سمعت انه Халил. Казах ви да спрете да гледате тази ерес! Не гледахме. Халил, тя е твоя сестра. Еретици! В крайна сметка, реших да послушам заповедта на емира. Трябваше да се покоря и да се захвана с дадената ми задача. Нямах никаква представа откъде да започна. Докато четях Тората, открих някои примери с минимално противоречие. Знаех обаче, че те няма да свършат работа, защото Коранът е пълен с подобни различия. Ако кажехме, че тези места отслабват точността на Библията, трябваше да обявим същата присъда и за Корана. Така че започнах да търся по-осезателни грешки, без да мога да открия нито една такава. Прочетох цялата Библия, но не успях да открия това, което търсех. В Библията няма нито един стих, който да споменава за идването на пророк, наречен Мохамед
или Ахмед. Ето, донесох ти това, от което се нуждаеш, Халил. Вземи. Изявяване на истината. Тази книга изброява 26 места, които се отнасят до Мохамед. Мир да бъде на него. Мир да бъде. И ги има в Тората и Евангелията. Защо не ми я показа по-рано? Исках първо да прочетеш Библията със собствените си очи. Тогава кой би могъл да спори с заключенията, които ти ще направиш? Халил, сине мой, книгата, която пишеш, няма да има нищо общо с която и да е друга книга, писана по въпроса. По Божията воля, тя ще ни донесе небивали резултати. Ако Бог е рекал. Ще видиш. Започнах да проучвам всичките 26 препратки, изброени в тази книга. Никоя от тях не успяваше да докаже нищо. Казах: Боже, не мога да докажа, че Библията е била променена. И даже не мога да намеря името на Мохамед, споменато някъде в нея. За какво тогава живея? На кого се покланям? Мислех си, ако Библията е истина, какво тогава е бъдещето на Корана? Не е възможно и двете да са верни, защото се движат в противоположни посоки. Ето защо започнах да пиша върху друго изследване, наречено "Наистина ли Коранът е Божието Слово?" Когато приключих, книгата беше 200-300 страници. Тогава емирът дойде на изненадващо посещение. Моля ви, изчакайте тук за малко. Халил ще дойде след минутка. Благодаря. Слава на Аллах! Започнал е да пише. Наистина ли Коранът е Божието Слово? Какво се е случило с теб, Халил? Какво си написал? Нима искаш да кажеш, че Коранът не е словото на Аллах? Ако не ми вярваш, прочети сам. Мислиш ли, че съм доволен от това? Колко пъти те молих да дадеш тази задача на друг? И всеки път ти казваше, че Бог е избрал мен. Укорявай себе си, не мен. Платихме ти много пари, за да разкриеш лъжите на християните, на неверниците. Не. Ти ми каза да направя изследване. И аз го направих. И установих, че тяхната книга е истинската. И не само това, но дори и Коранът признава, че Исус Месията е Бог. Млъквай! Млъквай! Не казвай нито дума повече! Коранът казва, че Млъкни! Исус говори Млъквай! в притчи и ще се върне на облаци. Той ще бъде съдията Неверник! на всички хора. Исус има способността да създава, Млъквай! да изцелява болните, да съживява мъртвите и ще съди народите в последния ден, както казва Коранът.
Чуй ме добре. От днес нататък ти и аз не се познаваме. Ще кажа на групата, че си ни напуснал, невернико. И ако покажеш този буклук на някого, аз лично ще те убия. Неверник! Неверник! Халил! Халил! Но аз ви казвам, обичайте враговете си и благославяйте онези, които ви проклинат. Правете добро на тези, които ви мразят, и се молете за онези, които ви презират. Не се съпротивлявайте на злото, но ако някой ви удари по едната буза, обърнете му и другата. Бори се с неверниците, защото те нямат вяра. Бори се с многобожниците така, както те се борят с теб. Бори се с хората, които не вярват в Аллах. Бори се, бори се, бори се! Дори ако става дума за твоите бащи, деца или съпруги. Убивай! Ей, хубаво е, че те виждам. Изглеждаш чудесно. Ще раздаваш ли картите? Здравей, Тимотей. Халиле. Добре съм. Искам да поговоря с теб. Един ден се обадих на приятел от работата, който знаех, че е християнин. Надявах се да ми разкаже за Евангелието, но той се изплаши и ми затвори. Да, господине. Тогава се случи нещо ужасно. Открих, че някой беше откраднал куфара ми, в който бяха моята Библия и паспорт. Да, господине, да. Къде е чантата ми? Господине! Господине! Виждали ли сте чантата ми? За каква чанта говорите? В нея бяха паспортът ми и моята Библия. Господине, не си платихте телефонния разговор. Върнете се. Боже, моля те, чуй ме. Покажи ми своя път. Искам само да ти служа. С цялото си сърце и душа. Обичам те от дете. Животът ми е в твоите ръце. Боже, толкова съм объркан. Знам, че ти си един Бог. Бог на мюсюлманите ли си или на християните? Ако си Бог на мюсюлманите, премахни от ума ми всичко, освен исляма. А ако си Бог на християните, донеси светлината си в сърцето ми. Покажи ми своя път. Покажи ми истината. Моля те, Боже. Същата вечер аз спах дълбоко, както никога преди това в моя живот. Почти на съмване сънувах сън. Все още ли се съмняваш в мен? Кой си ти? Аз съм онзи, когото търсиш. Не мога да си спомня. Чети книгата. Аз обичам книгата. Да, знам. Но я изгубих, заедно с документите си. Книгата не може да бъде изгубена. Стани и отвори шкафа си. Ще я намериш там.
Халил. Мамо, трябва да ми простиш. Мислех, че отнасяйки се сурово с теб, аз следвам истинската вяра. Прости ми, нека целуна нозете ти. О, Боже, какво става тук? Какво има, Халил? Бог ме отведе до истината. Богът, който ме води сега, не е онзи отпреди. Има само един Бог. Да, мамо. И той ме учи да те обичам и да ти се покорявам. И кой е този Бог, Халил? Той е истинският Бог. Разкрит в Христос. Исус, както пише в Корана. Ако някой чуе, ще помисли, че си се побъркал. Ще направя каквото ми казваш. Но ти вярваш ли ми? Защо не? Никога не си бил толкова добър. Продължавай напред, скъпи мой, и Бог никога няма да те изостави. Моля те, мамо, прости ми, моля те. Сърцето ми беше променено. То беше променено чрез любовта. Не можех да се върна и да спя, така че останах буден до сутринта. Всичко, което виждах, беше толкова красиво. Искаше ми се да прегърна и целуна всеки, когото срещам, и да му кажа, че го обичам. Дори и християните, които ме познаваха като яростен и фанатичен човек. Не се страхувай! Не се страхувай! Затворено е. Дойдох да поговоря с теб. Моля те, искам да помоля за прошка. Затворено е. Моля те, аз се промених. Не съм същия човек. Държах се зле с теб, понеже си християнин. Променил си се? Ти? Не заслужавам прошката ти. Но моля те, прости ми, братко. Алилуя! Алилуя! Какво означава това? Братко, ще научиш. Какво се е случило с теб? Ела тук. Моля те, прости ми. Прощавам ти. Ела. От този ден аз започнах да се променям. Халил, радвам се да те видя. Всички, които ме познаваха, хората на работата ми, виждаха промяната в моя живот. Бях човек, изпълнен с омраза, убиец. Изгарях църкви и ограбвах магазини. Мислех само за насилие. Но Христос промени моя живот. Когато започнах да действам според това, което Библията казва, се превърнах в един обичащ човек. Сега съм свободен. Синът ме освободи. Животът, това е Христос, а смъртта – придобивка. В миналото ми смъртта беше грозен и страшен призрак, но тя вече не може да властва над мен. Вече съм в Христос и всяко нещо стана ново. Може ли вълкът да смени козината си? Може ли лъвът да бъде в мир с агнето? Може ли един мъж, изпълнен с омраза и насилие, да се превърне в човек на мира? Халил никога дори не си е задавал тези въпроси, докато не срещна принца на мира, Господ Исус Христос. Ще кажете, че е невъзможно. Да, от човешка гледна точка, но за Бога всяко нещо е възможно. Сещам се за един мъж, наречен Савел, който като Халил бил агресивен човек и също като него учен. Той искал да унищожи всички християни в неговите земи, но открил, че се бори не с човеци, а с Бога. Бог буквално свалил Савел на колене. Проснат на земята в това смиряващо положение, гневният мъж викал отчаяно:
Кой си ти, Господи? На което Господ отвърнал: аз съм Исус. И когато се бориш срещу моята църква, ти се бориш срещу мен. Днес този мъж е по-известен с името Павел, авторът на половината книги в Новия завет на Библията. Какво е променило Савел и Халил? И при двамата отговорът е един – любовта. Силата, за която ще ви разкажа днес. Няма по-голяма сила от нея. Приятелю, Бог е любов. Това ни казва Библията. Бог е всемогъщ, всезнаещ и всеприсъстващ. Но най-важното е, че Бог е любов. Бог не желае никой да загине, но всички хора да дойдат до покаяние и да познаят истината. Той иска да живеем с Него завинаги в рая. В замяна иска само да приемем Исус, Месията, като наш Спасител. Тук стигаме до нещо важно. На Халил му се е случило да види Исус в съня си. Сигурно мислиш, че и ти трябва да преживееш същото, за да бъдеш спасен. Но не е така. Спасението е дар от Бога. За всички хора, където и да се намират те. Единственото изискване от Него към нас е да повярваме. Тази вяра също е дар от Бога. Какво освен любов можем да очакваме от обичащия Бог? Искаш ли да получиш вечен живот? Искаш ли греховете ти да бъдат опростени и да станеш част от Божието семейство? Богът на любовта не отхвърля никой, който идва при Него с отворено сърце. Каквото и да си направил, Бог желае да те обгърне в своята прегръдка. Той е Бог на любовта и Неговата удивителна любов отнема всичките ни грехове, без значение какво си извършил. Моли се с мен. Боже, знаеш колко те обичам. Боже, прости греховете ми и ми дари вечен живот. Считай ме за един от онези щастливци, които те приемат за свой Спасител. Нека цялата слава и почит бъдат Твои. Амин. Братя и сестри, ако сте се молили с мен, Бог вече е дошъл във вашия живот и вие сте сред спасените. Исус ще бъде изворът на вашия живот. Амин.